Здравейте, приятели! Днешната тема е как да се предпазим от фалшиви приятелства. Естествено във Фейсбук. Аз точно с това се занимавам, така че тук аз съм експерт. Понеже днес имам една покана за приятелство, мога да ви покажа как аз проверявам хората преди да потвърдя тяхното приятелство. Ето сега тук някакъв симпатяга ми е изпратил покана за приятелство и аз естествено не потвърждавам веднага. Първо гледам, пише приятели 4. Това гледам и проверявам какви постове е правил съответния човек. Има някакви постове тук, не се зареждат. Какво друго проверявам? Тук виждам, че има някаква снимка на профила. Корица няма никаква. Какво друго гледам? Гледам информацията за човека, гледам, че няма никаква абсолютно информация. Сложила някакви приятели 4 видяхме и някакви снимки. Поглеждам в албумите, какви албуми има човека. Абсолютно никакви, само една снимка и така. Значи този човек не буди никакво доверие в мен и аз се отказвам всъщност от неговото приятелство, тъй като този човек не може по никакъв начин да докаже, че въобще е истински човек. Най-вероятно е някакъв фалшив профил и така. Отговорете на поканата за приятелство, какво да направите. Аз този човек ще го изтрия и натискам изтриване на поканата. Още едно нещо, което ми направи впечатление. Както знаете, аз съм собственик на моята бизнес страница, се казва Маркетинг Муза. Ето тук от моята страница има един преход, един линк, който отивам на моята страница Маркетинг Муза, бизнес страницата ми и виждам в известията кои хора са ми харесвали някои неща. Сега тук виждам и по принцип тези хора, които харесват моите неща, моите постове, аз ги каня да станат мои, да харесат моята страница. След като проверявам сега тук в този пост, този човек, например, ми казва да го поканя. И аз го проверявам да видя какъв е този човек. Естествено, много хубава снимка си е сложил, много хубави така, само че виждам, че някакви постове, виждам някакви постове, които са направени на 15-14 септември, около 10 на 15 поста. И какво друго гледам? Гледам информацията, която е дал за себе си. Пише само, че е от Видин, има вероятност да е истински човек. Гледам приятелите, няма приятели за показване, може и просто да ги е скрил, да не са публично, няма проблем за това. И поглеждам снимките, също никакви снимки, никакви албуми и за сега на този човек аз не мога да му се доверя, така че се отказвам и няма да го добавя към моите приятели. Предлагам и вие да проучвате така хората, които добавяте в профилите си, за да нямате проблеми с фалшиви приятелства и фалшиви профили и всъщност да нямате никакви проблеми. От мен е Весела Първанова и от моята бизнес страница Маркетинг Муза. Довиждане и до нови срещи, приятели!